В деня на вота за парламент отиваме в най-малкото село на Северозапада. Истинско изпитание е пътят до Берковското село Рашовица, а в самото село дори няма път. Така живеят жителите на Рашовица, които са само петима. Пълна трагедия. До сега съм разбил 3 коли. Като имате предвид, че в едната от колите, чисто нова кола, разбита. А знаете ли колко пъти съм ходил при кметовете и всеки казва, няма пари, няма пари. Е, това е оправданието. А при възникване на проблем с водопровода, разкопания участък от ВИК не се възстановява и така кратерите по улиците се множат. Но по-големият проблем за хората са честите аварии на тока и водата. Тока беше на 160 волта. И съм ходил 4 години подред и съм подавал молби. И след 4 години, като отидох в енергото, и те ми казаха, ами вземете, пуснете една молба. Е, това е вече... Развиках се и тогава на другия ден дойдоха 6 коли. Смениха кабелите и сега, слава Богу, имаме 220 волт ток. Заради негодната вода за пиене в селото, хората пътуват до Вършец, за да се налеят от градските чешми. Събираме за миене на съдове и ние, да се къпеме, с дъждовна вода. Събирам от улуците, имам отзад 5 варела и един от 1000 литра бидон и така скърпваме положението. Но най-много им тежи, че няма обхват на мобилните телефони и при спешна нужда ще трябва да се справят сами. И само казвам да разчитаме на Господ. Е, това е. На прага на зимата получили и отказ от община Берковица, за да им доставят дърва за огрев. Сега как ще карате зимата? О, не знае. Не знам. Събираме всички тук и събираме разни такива сухи дръвца. И цепа ги и печката, да. Храна и лекарства си набавят веднъж месечно от Монтана със собствен превоз, тъй като до селото отдавна няма междуселищен транспорт. А някога тук в село Рашовица е имало спирка и хората са чакали автобуса, за да се придвижат до съседните села. За да отидат до урната и да упражнят своя вод, част от хората трябва да пътуват до съседното село Замфирово, а други до столицата. Няма да гласувам този път. Не. Просто не виждам за кого да гласувам. Честно ви казвам. И защо? Въпреки, че в село Рашовица всичко е запустяло и сякаш времето е спряло, в очите на възрастните хора все още се вижда онази надежда, която всеките й, а именно за по-добри дни.